Здравейте, започва Агрофорум. В землището на Харманли сушата е сред основните предизвикателства пред земеделските стопани. И въпреки това, Георги Георгиев жъне добри добиви. Стопанството му е рентабилно и винаги на печалба. Причината е в правилната преценка на разходите за семена, препарати за растителна защита и торове. За намаляване загубите от суша, земеделецът използва нова технология. Преди това обаче да уточним, че той отглежда пивоварен ечемик, а качеството на зърното е от изключително важно значение за преработката на малт. Ние сме свикнали на сушата и на малкото валежи в Южна България, така че при нас е нещо обичайно. Сменяме технологии и се борим постоянно с нея. От 3-4 години направихме много опити с биостимулатори и решихме, че това е нашия път, нали, за развитие и за... Вие сами виждате, че полето изглежда много добре, въпреки оскъдните валежи от януари до май. Общо валежите са около 120-130 литра. И въпреки това ечемика специално в една много добра кондиция. Да, изглежда много добре, нали, ечемика. Това благодарение на така от 2 години направихме опити. Освен с третирането на семената, почваме от третирането на семената с биостимулатор. Целта на биостимулатора била да провокира укрепване и развитие на кореновата система на растенията. Чрез специална технология към екстракт от морски водорасли са добавени фосфор и калий, които да активират физиологията на посевите. Ефект е да запазим братята по възможност да ги умножим. Получили се. Абсолютно. Сами го виждате, значи посева има средно 5-7 братя с класове. На по-късен етап от развитието на ечемика, заедно с хербицидното, а след това и с фунгицидното третиране, бил добавен още един биостимулатор с повишено съдържание на манган и цинк с цел подобряване фотосинтезата на растенията, оптимизиране на добива и повишаване качеството на зърното. Кара растението да съхрани и да намери всички активни вещества в почвата, говоря за торове, дадени от нас, да ги използва максимално ефективно в формирането на добива. Бройки зърна, класчета, брой класове, нали, и ядрена на зърното. За контрол на гъбни болести използвали азоксистробин, а за справяне с неприятелите циперметрин. За добивите нека да говорим по време на жътва. Нали, до тогава може да се случат много. Биологичният добив е много висок в момента. Нека ни го казвам, за да не се дразнат колегите, нали, и страната. Добър, много добър. А като качество? Очаквам много добро. Пивоварен ечемика, тъй като е торен само с около 10 кг активно вещество, азот 3 пъти по 10 кг амонев нитрат по време на вегетацията. Според производителя, тайната на успеха в земеделието е да направиш така, че да накараш културите да дадат максимума от себе си. А по отношение на слънчогледа, който отглежда, Георги Георгиев следва своята максима. На 18 април направил сеитбата по нова технология Стриптил. Слънчогледът е третиран с имазамокс в комбинация с клетодим. И отново към продуктите за растителна защита е прибавен биостимулатор. И виждате ефекта, че малкият стрес на пожълтяли листа ги има само в зоната на третиране. Всяко следващо листо е абсолютно зелено. Това е следствие на биостимулатор. Стимулира много добре коренообразуването при слънчогледа. Ето какъв е очакваният ефект от биостимулатора. По-малко стрес, т.е. по-малко дни след употребата му да се забавя растежа на и фотосинтезата на слънчогледа. Пожълтява да не спира своето развитие. Вие знаете много добре, че има замоксите, забавят развитието от 10 до 20 дни на слънчогледа, защото изпитва стрес. Тук виждате, че такъв момент няма. И второ, образуване на 30-40% по-добра коренова система, която е много важна. Повече корени, повече храна. Предстои пръскане на слънчогледа с фунгицид и към него ще бъде прибавен отново биостимулатор за формиране на максимален добив. От българското по-хубаво няма, казват биопроизводители, които предлагат продукцията си на фермерски пазари. И още, добра тенденция е, че се увеличава възрастовата граница на потребителите, търсещи органични продукти.
Бутиковите биопродукти са на мода. Между тях попадат ореховото масло и брашно. Технологията е специфична и трудоемка, но интересна. А цените ли не липсват, разказва Драгомир Димитров, традиционен участник на фермерския пазар пред Министерството на земеделието, храните и горите. Суровината идва от орехова градина в района на Голямо Дреново, Казанлъшко, а предприятието за производство на биоорехово брашно и масло се намира в Плевен. Продукт, който се използва за, освен за вкусяване на ястие, дресинги, за салати, за печива, много го използват и за лечебна цел, като употребяват по една лъжичка сутрин и вечер за възрастни хора. Маслото от орехи съдържа антиоксиданти, витамин Е, омега, мастни киселини. Всичко се прави на дъбова преса, ръчно. Затова е много трудоемко. Близо час отнема добивът на 1 литър филтрат. Остатъчният продукт се преработва на биоорехово брашно. Характерното за продуктите е, че са студено пресовани, без контакт с метал. 90% от продуктите реализираме в чужбина. А в страната, предимно в София, Пловдив, Варна, малки бутикови магазини. Срещате се с доста клиенти вече. Какво смятате, че е тяхното мнение? Каква е тяхната нагласа спрямо биопродукта? Гледат ли това? Обръщат ли внимание? Питат ли ви и готови ли са да платят повече? Да, готови са да платят повече и по-голямата част от клиента, може би над 50%, питат дали са био или не био и съответно някои от тях изискват нови документи за доказване за биопродукта. До момента Димитър не е използвал европейски субсидии. Със собствени средства поддържа бизнеса и така смята да остане. Всяка сряда и Ели Илиева е на фермерския пазар в София. Признава, че пазарът на биопродукти е труден. Затова реализира основно стоката си в Холандия, Австрия и Италия. Там продукцията й е особено ценена. Всеки може да провери в този новия регистър, влизайки в областта, където живее, в по сертифициращия орган, има няколко търсачки там, по продукция, да речеме, търсите производителна смокиня, биологична смокиня, пишете биосмокиня и ви излизат кои са производители на биосмокини. Доволни ли сте от този биорегистър? Функционира ли вече добре? Ами бих казала, че с много големи мъки, с много голямо наше настояване. Значи ние говорим от може би 8 години за този регистър. С няколко много лоши така в началото проблеми с него, сега горе-долу започва да се отрегулира. 3 години не сме получавали 1 лев компенсаторно плащане, една накрая намериха пари. Ние сме щастливи и радостни, благодариме за това, че ги намериха и сега в един момент се оказа, че не може да си ги вземе, т.е. не може да ги получим. Ели Илиева коментира и мегастопанствата, които са отчупили доста голямо парче от бюджета за биопроизводство и са лишили от средства истинските биопроизводители. Ние казахме, че единственото условие е да са биосертифицирани площите. Ако не са биосертифицирани, няма право. Нали? Ако дори са в преход, няма право на подпомагане. До момента, в който не са и се въведе праг. Този праг трябваше да се въведе още и в предишния програмен период. Мене, ако ме питате, не може аз да взимам 5000 лева подпомагане, а мой колега да взима 50 000. На него вече не съм в такава помощ, каквато е за мен. Значи, разликата между... Трябваше да бъде обратно пропорционално подпомагането. За малките да има повече, а за големите мъничко или нищо. Защото те така или иначе си получават и... получават си и семената и торовете, прилагат с големи отстъпки. Ние не сме равнопоставени на пазара по никакъв начин. Неговата себестойност е в пъти по-ниска от моята, точно заради тези фактори. По пазари вода от 8 години и бих казала, че вода навсякъде просветна дейност. Просвещавам българския народ, що е това биологично и има ли почва в България. А на всичкото отгоре най-много съм щастлива и съм доволна, когато и то тук вече в последните години разбирам, че възрастните хора започват да се обръщат внимание какво ядат. Защото според мен цените нашите са нормални, те не са много по-високи от конвенционалното. Мога да ви дам няколко примера. Тук нашумя с положението с веригите. Един мой колега си дава продукцията на една от веригите. Продава е за 4 лева, не съобщавам ни каква е продукцията, а веригата я продава за 16.
Значи и тогава вече хората се изправо се обръщат към нас и казват как е възможно. А ние как да обясняваме, че ние сме дали почти на себестойност, нали? Малко сме качили, много мъничък марш има нашата печалба. Какво печели веригата? То разнобой се получава, защото давам ви пример с Гърция. Там субсидирането или компенсаторното плащане е, първо те го получават много на време, второ е в пъти повече от нашото. И ако едни картофи се продават примерно за тук за 2 лева, те са в състояние да ги внесат за 10 стотинки. Защото тяхното субсидиране и компенсаторно плащане покрива изцяло техните разходи, включително им дава и печалба. И те буквално могат да ги подаряват. А ние тук се бориме непрекъснато с този момент. Ето даже сега с този коронавирус, вместо да дадат на производителите, дадаха на веригите пари, което е просто за мен антилогично. Нали, производител има нужда от парите. Добре, определете, ако вие продадете на 10 или 100 кг, ще получите толкова и такава ставка или нещо друго. Нещо подобно с обвързаното подпомагане. А не така да дадеш на търговеца. Та търговец така и че печели безкрайно и безумно много. А ние се гърчиме. Идват ли добри времена за биопчелния мед, след като европейското законодателство нанесе силен натиск върху производителите с намаляване на митото за внос от трети страни? Българските пчелари ще настояват за по-ясни правила и стимули за българските производители. Голяма част от биологичните пчелари в страната ни са инвестирали сериозни средства за модернизиране на пчелините си. В същото време няколко немски и френски фирми внасят мед от Украйна и Южна Америка, който използват за миксове. Това до голяма степен заблуждава крайния потребител, защото на етикета не се оповестява какъв точно е медът в опаковката. Алармираха от Асоциацията на преработвателите на биопчелен мед. В рамките на това законодателство може да се вкара 1% биологичен или конвенционален мед с произход Европа и 99% извън, от трети страни, а да се продава за европейски. Асоциацията на преработвателите на биологични пчелни продукти настоява тази практика да се промени, за да насочи обратно вниманието на европейските фирми към българския мед. Изискванията за производството, за добива, за преработката на биологичен пчелен мед са много по-строги, отколкото при конвенционалния. Изследва се меда предимно, освен за параметрите, които са характерни за конвенционалния, се изследват и за пестициди. Този проблем е доста наболял и в последните няколко дни също назря един проблем. Така че той е една идея по-чист мед. Изследва се за пестициди и се издава сертификат за всяко количество. Тук при този вид мед има пълна проследяемост. От бурканчето, което купува крайния консумент, до като минем през всички фирми, преработвателни, пакетиращи и стигнем до пчеларят, който всъщност го е добил. Всичко може да се проследи и да се достигне до пчеларя на възосновата на всички сертификати и документи, които са необходими и изследвания, които би трябвало да бъдат извършени. Така че от тази гледна точка крайният потребител може да бъде сигурен, че консумира действително чист биологичен пчелен мед. Българският конвенционален мед последните няколко години претърпя срив, мога да кажа смело, и мотор за неговата реализация беше именно биологичният мед, защото ние, преработвателите, започнахме да реализираме пакетни сделки с фирмите от Европа, предимно Франция и Германия. Тоест, договаряхме, да кажем, 10 камиона, грубо казано, биологичен мед, но около тях трябва да бъдат в договора упоменати, да кажем, 10 или 20 камиона, съпътстващи с конвенционален. По този мед, понеже интересът към българския биологичен мед беше запазен и все още съществува, реализирахме и конвенционалния мед, интересът към който беше изместен към Украйна и към Южна Америка. Така че и от бизнес гледище има много важна роля за реализацията въобще в национален мащаб биологичния пчелен мед. През 2019 година регистрираните биологични пчелни семейства у нас са около 230 000, с производство малко над 4 000 тона мед.
В България, за съжаление, консумацията на пчелен мед е на много ниско ниво. На последно място сме по консумация на пчелен мед на глава от населението. И от тая гледна точка, голямата част от произведения биологичен и конвенционален пчелен мед се изнася за предимно за европейските страни. Може би около 90% от биологичния пчелен мед се изнася навън. Биологичното пчеларство в България датира от 15-16 години вече. И в него са инвестирани доста средства и за подобряване на качеството, и за обучаване на пчеларите, и за развитие въобще на сектора. Така че в тези 15-16 години е граден авторитет, който в последните години дава много добър резултат. Така че българските биологични пчелни продукти се възприемат като едни от най-качествените не само в Европа, а и в световен мащаб, благодарение на усилията предимно на българските пчелари и на техните познания. Така че в тази насока, в този аспект се ползваме с много добър авторитет. България има потенциал да бъде лидер в производството на биологичен пчелен мед. Имаме доста предбалкански територии, които са свободни, които могат да бъдат настанени биологични пчелни семейства, изпълнявайки едно от основните изисквания за 3-километровата зона. Освен това, опитът на българските биологични пчелари е на много вече високо ниво. Това допълнително позволява за едно оптимално производство и достойна реализация. Вече въпросът е борбата с точно тези фирми, които ви казах в Европа. Как ще процедираме и дали ще имаме сили да ги преборим и да извоюваме това, което трябва да представлява като цена. Българският пчелен мед силно се котира на европейските и световните пазари. От 3 години част от българските фирми, членове на Асоциацията на преработвателите на биопчелен мед, са членове на Европейската федерация на пакетиращите фирми. Една от условията, за да са конкурентни на европейския и световния пазар, е именно начинът на етикетиране на продуктите. Това до голяма степен ще реши част от проблемите. Защита на почвата и намаляване на ерозията. Това е малка част от списъка с причини защо да сеете покривни култури. Останалите ще ви представим в следващите минути. Специални благодарности на Веселин Спасов, създател на групата във Facebook No Till България, който е превел следващия филм, както и други видеа за технологията No Till. Okay, Brant, so you got your wheat harvested, but it's a long time till we're going to plant another crop here. What are you going to do to protect your soils? Well, it's not just soil protection. I guess when we start talking about this whole thing in wheat and after harvest, what do you do? We want to get into cover crops. We think it's one of the most underutilized technologies there is on the farm today. And you know, Darren, I even had to get notes out because I started writing down, well, let what me think this? About all the reasons why I should use a cover crop. And there were so many, I didn't want to forget something. Oh my goodness. So, okay, let's hear your list. Here's my list. Okay, so you talk about soil protection and erosion reduction was at the top of my list. So that was number one. Then it was increase soil organic matter. Capture, recycle, and redistribute nutrients in the soil profile. In other words, it makes nutrients more available to the next crop. Promote biological nitrogen fixation, weed suppression, provide supplemental hay or grazing. Use or conserve soil water. Now, it could go either way. You can either use it or you can conserve it depending on which cover crop you pick. Reduce soil compaction, salinity tolerance, attract beneficial insects, mycorrhizal fungi association. Plus, it's just fun. It's fun to have something growing out there. All right, well, there's a lot of things on the list there. Now, let's talk about this list just a little bit, because when you've got all those different things, you certainly aren't going to get that out of just one plant, right. Are you? Yep, and that's the whole thing. Most farmers who are planting cover crops are putting together 2, 3, 4 different seeds, and they're planting that out there. And what I always tell farmers when I'm advising them on cover crops is, what's your number one goal and start there and find the crop that is best to fill that number one goal. So let's say, for example, you had super high salt, high pH soil. You just want to get something growing out there, try to get something into production there at all. Well, then you might pick something like barley that has good tolerance. That makes some sense, Brant, but wouldn't you just start with something really basic like, hey, you know what? We just had a grass crop out here, wheat. Yep. Why don't I just look for some broadleaves so I have different bugs, different diseases, all those things. I don't want to have the same thing out here because what if you plant winter wheat again, which you're probably going to in this particular ground that we're on? Well, it just depends. Okay, so let's say, for example, that with this wheat crop, my next crop was going to be soybeans. Well, then why would I want to put a broadleaf crop in when my next crop is going to be soybeans?
The whole thing is what we're trying to get out of this cover crop deal is at least a couple months of growth to fill these many different purposes that it might be, whether it's to prevent erosion or to try to get something into production in high salt ground, to use some water, to conserve water, whatever it is. We just want a couple months of growth, and then we're going to kill this stuff off, either with frost this fall, or we might kill it off with a herbicide. Well, I guess the other thing, too, is you don't want to plant something that you can't kill. And I know we see a lot of times where we have a drought year or a flood year, and all of a sudden guys will say, wow, we're going to run short of forage to feed livestock. I need to plant something out there. And there are actually some neighbors of mine that planted some shatter cane back in the day because, oh, that was a good food source for the cattle. And, wow, they fought shatter cane in that field for the next 20 years. So you do have to be cautious about what you are planting. Make sure it's something that you can control. And a lot of times you want to make sure that it doesn't go to seed. If you plant the right cover crop mix, work with a reputable firm, you can find something that yes, in my 60 days that I'm going to grow this crop out before I seed something else in there or before winter kills it off, it's not going to go to seed and I'm not going to have a problem next year. Okay, when you talk about this reputable firm thing, what my opinion is you need to be talking to an agronomist. I mean, a good agronomist about what cover crops you're going to put in. Sometimes seed companies, they're just trying to sell whatever seed they have, whatever cover crop blend that they have. They don't even know necessarily how it's going to relate to you and to your particular soil. So just make sure you're doing a good job of that working with agronomist. All right, now let's get into some of the things, some of the reasons people don't use cover crops, Brian. One would be, all right, we're in South Dakota and it's really dry. If I plant another crop, it's just gonna suck all the water out. Yeah, and that was one of the things that I always believed too, but when you stop and think about it a little bit, where is that water going? The water's going into the crop, and that crop's just going to stay there. We're not taking any grain off or anything in most cases. I mean, of course, if you want to feed it to livestock, that's a little different deal. But in our case, we're just going to leave it out in the field. And what we can actually do, especially with some of these very deep-rooted crops, and in just 2 or 3 months, we can get extremely deep roots down there. We can suck some water out from way down deep, get it up into the crop. Then when that crop dies off, we've got moisture that's actually relatively close to the soil. We're not overall going to remove moisture from the soil with the different crops that we might pick. All right, well, what about nutrients? That's the other thing that we hear from a lot of guys is, well, you know, I don't want to take all the fertilizer out of my soil with this crop. Yep, here again, if let's say you get a crop that you don't normally raise, it might be able to extract some extra nutrients that a wheat crop might not be able to get or a soybean crop might not be able to get. It can extract those nutrients, get it into the crop and making that crop. Well, when you leave that crop, that cover crop out in the field, you just destroy it, till it under, just let it die, kill it off, whatever it is, then you're going to have those nutrients pretty readily available when that residue breaks down. It's actually going to help you in terms of nutrients, not hurt you. Well, there are certainly many reasons why you may consider using a cover crop. We certainly feel it's one of the most underutilized farming techniques across the country. We think there's a lot of benefits there, and we think more people are going to do it in the coming years. Well, we do think seeding a cover crop is a good thing to do, as long as it doesn't contain our weed of the week. We'll show you how to stop this tough weed coming up later in the show. Вашето дете обича да играе на тревата в градинките. Обичате пикниците и се наслаждавате на слънчевите дни сред тревата и красиво подредена градина. Преди да го направите следващия път, помислете дали това не е опасно за вашето здраве и с какво е третирана полянката, за да изглежда безупречно зелена с райграс. По-голямата част от обществените зелени площи се третират с най-мощния хербицид глифозат, твърдят от неправителствената организация AgroLink. Веществото е съставна част на най-различни препарати за унищожаване на всички нежелани от озеленителите треви и цветя. Поради доказаните опасни последици на канцерогенния препарат за здравето на хората и за околната среда, най-мощният хербицид глифозат вече е забранен за използване в неземеделски площи в редица места по света. Дали това може да се случи и в България? Стъпките са следните. Ако повече хора гласуват за пуснатата наскоро петиция от AgroLink и други природозащитни организации, може да се стигне до законодателно решение. Инициаторите на петицията застъпват тезата веществото да не бъде употребявано в обществени и частни неземеделски площи в България. Всичко това, което се продава в аграрните аптеки, е достъпно за всеки малък градинар. За всеки с вила, малка или голяма,
където независимо дали отглеждат някакви зеленчуци или овошки или само трева, те използват глифозат съдържащи препарати. Този хербицид се използва в градинките, докторската градинка, руски паметник, детските градини, където има зелени площи, в футболните игрища, в всички места, където има трева и зелени площи. Каква е алтернативата? Има и в конвенционалното, има така наречената интегрирана растителна защита, която позволява да се използват по-малко или да се елиминират всички тези най-опасни препарати. Има практики като сидбообръщение, например използването на бобови култури, които акумулират азот от въздуха и не е необходимо да се прилагат други средства. Има мулчиране, където може да се, нали, да се намалят специално плевелите. Пълна забрана на употребата на глифозат вече е инициирана в някои европейски страни. Натискът за забрана е твърде голям. Люксембург забрани, парламента на Австрия миналото лято въведе такава забрана, не е още влязла в сила. Ангела Меркел от миналото лято също обяви в Брюксел на една среща на Европейската комисия, че до 23-та година Германия ще забрани също глифозат. Във Франция е забранена от тази година, се забрани оторизирането, разрешаването на нови препарати на основата на глифозат. И дори ограничиха някои от вече регистрираните, спряха, намалиха. На интернет адрес petitia.com може да се гласува за петицията. Бъдете информирани и във форма с нашите съвети. Движете се напред! Всичко за здравословния начин на живот на framar.bg. Инсинераторите на Isiner Pro са вече на българският пазар. Широка гама от модели за малки, средни и големи ферми. Персонализирани предложения за кланници и преработвателни предприятия. Единственото решение на пазара, придружено с всички европейски сертификати, необходими за кандидатстване по мярка 5.1. Сигурна превенция за разпространение на АЧС и птичи грип. Бързо сервизно обслужване от професионален екип с над 10 годишен опит. Свържи се с нас на tinox.tech. Laudis – неповторимият хербицид от Bayer. Изключително широк спектър на контролирани плевели, ненадминат по своята селективност, благодарение на уникалната антидотна технология. Широкият период на приложение позволява Laudis да се използва дори и след 8-ми лист на царевица. Laudis – винаги получавате повече, отколкото давате. За повече информация се обърнете към регионалния представител на Bayer и на Crop Science Bayer BG. Bayer – заедно можем повече! Благодаря ви, че бяхте с Агрофорум. Ще се видим отново следващата седмица.